българската политика и икономика. Говорим за пенсионната система. На гости ни е Христина Христова, бивш социален министър. Здравейте. Здравейте. Госпожо Христова, миналата седмица излезе една информация, според която българите, които задължително спестяват пари и в така нареченият втори пенсионен стълб в частните пенсионни фондове, загубят пари през последната година. Тоест, около 3% от нашите спестявания са назад заради инфлацията. Вярно ли е това? Какви са процентите? Какви са сумите? Имате ли информация? По друг начин трябва да се интерпретира това, че има отрицателна доходност. Например, на годишна база, мисля, че към 31 март 23-та, към 31 март 22-та, отрицателната доходност е минус 2,6. Преди всичко бих искала да кажа, че хората няма как да загубят сумата, стойността на, на сумите, които са внесли. Тоест, номинално парите не се губят. Точно, вие много добре го казахте. Номинално парите не се губят, има резервен фонд. Сега въпроса и идеята и целта на тези универсални пенсионни фондове, така наречения втори стълб, е да се увеличат парите на хората. Да има такива инвестиционни мероприятия, ако мога така да ги нарека, че да има доходност и да се увеличат парите на хората. Разбира се, трябва да кажем, че в периода на пандемията от COVID нещата не бяха добре с доходността, но пак бързам да кажа, че хората номинално няма да загубят своите пари. Никой не може да получи по-малка сума от това, което е внесъл. Въпросът е, че когато инфлацията е близо 27 до 30% през последните години, фактически се губят пари. Тоест, губи се стойността на парите. Така, ако започнем да говорим, нали, нека тогава да видим лихвите в банките, дали те имат нещо общо с стойността на инфлацията по депозитите на хората. Така е. Инфлацията изяжда... Нека да обясним на хората. Първо е ясно, втория пенсионен стълб, частните фондове взимат парите на хората и ги инвестират обратно на пазарите, за да може да се опитат да доведат някаква по-висока доходност. В какво се инвестират първо тези пари? В какви финансови инструменти? Главно в държавни ценни книжа. Това сега означава, че това е консервативно инвестиране. Много е консервативно. Много и тук веднага, бързам да кажа, стои си от години. То от 2000-та година е новата ни пенсионна система, така да се каже. В тази сфера 20 години не са кой знае какво нещо, макар че е време за нов анализ. Направиха се промени в този период. Малко се либерализираха възможностите и правата на пенсионните дружества да инвестират и на международните фондови пазари и така нататък, но главно в ценни книжа и инвестирането е много консервативно. Ето защо си стои въпроса, който се повдига от много експерти, от осигурените хора и така нататък, за така наречените мултифондове. Човека да може да преговаря със своя пенсионен фонд и ако е съгласен в по-рискови инвестиции неговите пари да отиват, нека да отиват, разбира се, с неговото съгласие. Тоест, предполагаме, че аз съм в момента осигурен човек, имам вноска от 5% в частният пенсионен фонд. Мога сам да реша дали част от парите ми да се инвестират агресивно, т.е. в акции и по-рискови елементи, защото инвестицията в държавни облигации с повишаването на лихвите очевидно ще носи в момента загуби. Защо не е възможно аз, особено като млад човек, да отида и да избера как да се инвестират парите? Все още не е възможно, въпреки, както ви казвам, направените промени за либерализация на възможностите за инвестиции, все още така наречените мултифондове не са въведени в втория стълб на пенсионната система в България. Надявам се, при предстоящия анализ, където виждам, че вече се получава политически консенсус, че трябва да се направи анализ. Ето първите групи хора започнаха да получават своите пенсии от септември 21-та. Това са главно, не главно, а за сега са жени все още, защото така върви пенсионната възраст. Трябва да се направи този анализ и тук трябва да кажем, че не се посрещнаха от ефекта, който се получи от практиката на втория стълб на пенсионната система, не се посрещнаха обществените очаквания. Бяха по-големи. Втория стълб се смяташе, че ще бъде една инвестиционна алтернатива за хората. За целта не трябва ли вноската към втория стълб да бъде малко по-висока? Тези 5% достатъчни ли са за инвестиции от страна на фондовете, така че да могат да
гарантират по-висока доходност? Много важен въпрос. По него също има голям дебат. С много ниска вноска се започна поначало, с 2%. После тя стана 3%, после стана 4%, сега е 5%. Това е наистина ниска вноска. Прогнозата, която беше направена при създаването на пенсионната система, беше тя да бъде поне 7, даже с тенденция към 10% да бъде вноската. Ето защо това има своето значение, като прибавим и факта, че за първата пенсия внасяме около 40 години, а пък ето сега тези, които почнаха първите да получават от втория стъп, те са внасяли на половината период, да не говорим и това, че това е точно такъв период след 2000-та година, където все още имаше безработица, това са периоди без осигуряване на хората. Някои са имали отпуски по майчинство, на отпуски болнични и така нататък. В първия пенсионен стълб, така наречения държавен пенсионен в НОИ, този стаж се брои при формулата за осигурителен стаж. Във втория стълб няма как да се брои. Това е капиталова схема. Там играе роля само парите, които е внесъл човека. Да. Добре, казахме, но и дайте да влезем малко по-нашироко в пенсионната система. Тази година ще изплатим рекордна сума като пенсии. В същото време дупката, така наречената дупка в бюджета на НОИ, ако не броим трансфера от централния бюджет, става все по-голяма. Над 50%, ако включим и вноските, които държавата би трябва да плаща за бюджетните служители, с близо 60%. Къде му се вижда края на това, госпожо Христова? Ето тук е и взаимовръзката с втория стълб. Очевидно, втория стълб трябва да има тази алтернатива. Все по-големи стават проблемите с финансовата устойчивост на пенсионната система на първия стълб. И даже направо да ви дам точни числа. За 23-та година дефицита е 11 милиарда. Тоест вече над 50%. Над 11 милиарда е дефицита и още едни числа. За последните 10 години този дефицит се е удвоил 2 пъти. А фактически минималната пенсия също се удвои 2 пъти за няколко години. Тук въпросът е големия. Популизма на политиците прави ли така, че ние че пенсионната ни система да се превръща в понци схема? Много навреди политическия популизъм на пенсионната система в последните, да кажа, 5-6 години. Много навреди, особено с това увеличаване масирано на минималната пенсия. Тоест беше пренебрегван години наред основния осигурителен принцип на пенсионно-осигурителната система. А то е осигурителното право на човека, т.е. неговата пенсия да е в съответствие с неговия принос. Така стана, че хора, които са инвестирали за образованието си, които са изпълнявали отговорен труд, които са имали по-голям принос в пенсионната система, сега се доближават всяколко лева до минималната пенсия, тяхната пенсия. И това намалява мотивацията за осигуряване. Което ви изравнява с хора, които в същото време не са полагали същото усилие. Които не са с добър образователен ценз, които не са имали принос голям в пенсионната система. Това намалява мотивацията за осигуряване и на младите хора. Той си казват, ето, и тези, които не са се осигурявали както трябва, и те сега получават не лоша пенсия. Да не говорим за това, което не можахме да изпълним в последните 20 години в пенсионно-осигурителната система, да я изчистим от социални плащания, които не са осигурителни. Това е социалната пенсия. Постоянно смесваме пенсионната осигурителна система с социалната система. Да, с социално подпомагане. Накрая, с едно-две изречения. Какво ще кажете на тези млади хора, за които говорихте допреди малко, които се съмняват в смисъла на осигурителната система и в смисъла на това да декларират реалните си доходи? Има голям смисъл в социалното осигуряване, в пенсионното осигуряване. Сега продължителността на живота на хората нарасна изключително много. Така че дълъг период от живота си човек получава пенсия. Има смисъл да се осигурява включително и във втория стълб на пенсионната система, който аз си мисля, че ще се усъвършенства и законодателството около него и ще дава все по-добри възможности. Осигурителната култура е важна и бих съветвала младите хора да се осигуряват. При мен идват всяка седмица хора, които казват, ама аз защо взимам такава малка пенсия? Аз съм получавал добри заплати. Да, но не се е осигурявал и не е изисквал от своя работодател да го осигурява върху целия доход. Така че това
трябва да бъде изискване на работещите хора. Да осигурявайте се върху целия си доход, върху цялото си трудово възнаграждение. Благодаря ви много. Христина Христова, бивш социален министър, ни беше на гост.